денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в петък. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Днес има грамовно развитие по няколко важни теми, които следим в деня. Първо, след сигнал от вътрешния министър Рашков, министърът на правосъдието, професор Янаки Стоилов, поиска Висшия съдебен съвет да започне процедура за уволнението, освобождаването на главния прокурор Иван Гешев заради действия и бездействия, уронващи престижа на съдебната власт. Всъщност, за тази формулировка вероятно се крие изтеклата информация, оповестена и от Боец, че Гешев, като водещ прокурор по делото КТБ, е укрил и не е работил по предоставена му от ДАНС информация за 18 фирми, свързани с Делян Пеевски, които са получили милионни необезпечени кредити. Така Гешев е прикрил ролята на Пеевски в източването и фалита на корпоративна търговска банка. От политическите теми трябва да се отбележи днешната пресконференция на част от политическото ръководство на Има такъв народ, заедно с изтегления кандидат за министър-председател Николай Василев. Тошко Йорданов каза, че съставът на новото правителство ще бъде определен отново без консултации с другите партии на промяната. Но е много важно да бъде отбелязано едно уточнение от него, че с Демократична България и с Изправи се, мутри вън ще има разговори в новия парламент по изпълнението на политиките, които са общи за трите партии. Демократична България също обяви, че ще участва в такива консултации. От своя страна Николай Василев, когато видяхте, каза, че не е човек на ДПС, че е бюджетен ястреб, че не познава издирваната за финансови спекулации Ружа Игнатова, а с бившия банкер и агент на Държавна сигурност Атанас Тилев е спрял да работи още през 2011 година. А иначе политическия календар се изяснява, защото президентът Румен Радев обяви също днес, че свиква новоизбраното 46-то Народно събрание на 21 юли. Едно от първите важни решения на парламента ще бъде да насрочи президентските избори през есента, както и да гласува ново правителство, излъчено от Народното събрание. Това обаче, както виждате, няма да бъде никак лесна и безпроблемна задача. Днес и служебният министър-председател Янев отговори точно с употребяваната от вице-президентката Йотова дума вчера, че е екзотична възможността да има нов парламентарно гласуван живот на служебното правителство, на сегашното служебно правителство, но е много важно да бъде отбелязано, че президента Радев много по-нюансирано каза по тази тема, че всичко е в ръцете на депутатите, което, разбира се, не е категорично затваряне на тази възможност. И така, какви са изводите от предлагането и изтеглянето на кандидатурата на Николай Василев от Има такъв народ? Става въпрос само за неопитност и за еголи. Има ли опит на задкулисието с корни в Държавна сигурност да завоюва нови позиции? Затова и за възможностите да бъде съставен по-друг тип кабинет след някоя друга политическа процедура. Ще говорим с Крум Зарков, водач на листа на БСП, избран за депутат на БСП в Русе, където социалистите обаче загубиха едно от депутатските си места. Вие искате в открито писмо местното ръководство на БСП да каже дали сте достоен да бъдете в Народното събрание. И в това открито писмо говорите за опасни импровизации в политическата система. Има ли днес такива опасни импровизации? Еми, има, доколкото, когато казвам импровизация, имам предвид, че спечелилите избори партия, като че ли няма ясна идея какво или поне как да направи. И това според мен е импровизация. Защо е опасна? Защото се намираме в тежък период и в политически, и в други аспекти. И такива импровизации могат да доведат до наистина недобри неща. Кой от двата варианта е по-вероятен? Правителство, ново правителство или нови избори? Не бих се ангажирал да спекулирам, защото това много зависи от начина, по който ще се продължи работата и първите дни на парламента. Мой гост е избрания за депутат от БСП Крум Зарков.
отказът на служебния икономически министър Кирил Петков да приеме поканата да бъде в правителството на Има такъв народ, поради принципни различия за финансовата и икономическа политика, която трябва да бъде следвана от България, поставя важни въпроси. Кои са критично важните проблеми от наследството на ГЕРБ? Какви са основните забавени и забравени реформи, които трябва да бъдат направени в българската икономика? Вие, например, господин Янков, какво мислите по излезлите важни теми, например, за приватизацията на Българската банка за развитие? Проблема на дневен ред безспорно е разширяването на отпечатъка на държавата в икономиката по време на правителството на Бойко Борисов. Това трябва да бъде върнато обратно, т.е. ние трябва да смалим размера на държавните разходи и на отпечатъка на държавните фирми в икономиката. Част от този дебат е и Българската банка за развитие, която, както виждате, се преформатира в нещо съвсем различно от нейния оригинален мандат по закон. Може би приватизация не е най-удачният вариант, но със сигурност преформатирането и в нещо като гаранционен фонд за малки и средния бизнес, който не дава директно кредити, би бил един удачен вариант. Според. Имате ли притеснение, че няма да бъдат направени забравените от ГЕРБ реформи? Какви реформи? Забравените. Именно. Мой гост е Никола Янков, управляващ съдружник на Експат Капитал, където другия управляващ съдружник е оттегления кандидат за министър-председател Николай Василев. Затова ви благодаря, че дойдохте, защото не е лесно в тази динамична ситуация да се говори по тези теми. От световните теми в Афганистан талибаните предлагат 3-месечно прекратяване на огъня с властите срещу освобождаване от тях на 7000 затворници на фона на нарастването на напрежението след предстоящото изтегляне на американските и на съюзническите контингенти в тази раздирана от десетилетни кървави вражди страна. Нещо, което не е представало още от времето на влизането на Брежнев в Афганистан, нали, колега Трат? Връща ли се сега отново средновековието там? Трябва да кажем, че Афганистан вече е доста различен от преди 10-на години или 15 години. Всъщност парадоксално, на фона на всички военни действия има едно ново афганистанско общество, което се готви да упорства срещу талибаните, но ситуацията е изключително тежка и за това говори и дори факта, че Европейския съюз се подготвя за сериозна бежанска вълна и проблеми с сигурността. Тоест не говорим само за тази вълна от бежанци, които сме виждали последните години, а за нещо много по-сериозно, и това е разбиване на цялата геополитическа структура в Централна Азия. Затова ви поканих, за да говорим по тези изключително важни въпроси геополитически отвъд очакваната бежанска вълна. Мой гост е Руслан Трат от ДР Милитари. Две думи за времето сега. На фона на кадри на живо от Солун с специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина, да кажа, че през нощта ще бъде ясно, като само в крайните северо-западни райони ще превали. Утре ще бъде слънчево и отново горещо. След обяд над крайните западни райони ще има краткотрайни валежи от дъжд с гръмотевици. Ще има условия за градушки. Максималните температури, те трябва да бъдат отбелязани, ще бъдат между 32 и 37 градуса. Няма много хора на главния площад на Солун и там е много горещо. Ето за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София, на живо от сайта airsofia.info.